Жан Алтепе, виждам. За другото, за Жан Алтепе имам перфектния съвет. Не, той е фън, между другото. Провери, знаеш кой е билд? Е, това ще се родиш, между другото. Ти си мастър за една седмица и може и по-малко, ако почнеш да билдваш е това. Гледай сега, има едно ОТП, е тоя. Това ти е билда. Swift Rush, три точки на W с мандат Rush. А ако се справиш по-добре и си confident, може да си вземеш и Dark Seal още в началото. После отиваш за Moonstone. Ето го, буквално. Брутално е. Това е мега unfair билд, между другото. Чак се изкушавам да ти го покажа. Аз взех Жана, между другото. Чам селекцията ми и взех Жаната. Инспарнах се да ти покажа. За какво става въпрос? Колко е гнусно и колко е simple to play. Значи, basically ще го обясна така, Demonation. В началото си на damage, силата ти е да правиш damage. И в момента, в който ти си завършиш Moonstone, така си пасва тайминга, че тогава си имаш вече 3-4 точки на ето и когато буквално се съчетават макснал си ето почти, Moonstone ти е дошъл и като шилднеш един, шилдваш и друг. Нали, знаеш какво прави пасивката на Moonstone и вече си хибрид, хем правиш супер много демидж, аплайваш и с support item и с мандата, хем и доста пилваш вече и правиш хилинг и с ултимата и всичко. Временно беше в началото на сезона, беше ранг 1 това с Жаната. Може да го следиш между другото. И с Жаната, това където коучинг от Лебронката ще ти свърши добра работа, да знаеш кога къде да опенваш, макар че тя при нея малко по екстравагант опенинг може да правиш, примерно на топа да ходиш по-чето. Ау е Йоне. Охо! Йоне? Това е трипл кил, аз взех шутдаун. Това е тая игра, бе, човек. Йоне ми, брат му. Това е тая игра, бе, човек. Това е дигна кил. Още левел 2 мога да почнам да ролвам, ама трябва да гледам ангълс. А ти като вземеш свифтата е мега unfair, аз даже не знам, що не го цъкаш на свифтата. Не видях ти на какви бутушки цъкаш. Аз преди бях, аз имам достатъчно момент спид на Жана. Ще взема CDR по-често да шилдвам, но не. Нямаш достатъчно, може да е повече. Не си ползвал лардовете, какво направим? Просто. То няма roam angle в момента. Това е проблема. Това е толкова скъфнат, че нямам думи. Да танкнеш една идея по-малко, не знам. Enemy double kill! Ким пак има? Винаги. Винаги на мида, бетле. Винаги на мида, особено като имаше такова ADC глупово. Сито и той иска да играе играта. Rampage, супер. Тук идваш да вземаш малко XP и се махаш. Basically, това е Жана. Разкарваш се от мото мюто. Някакво ма правиш по въпрос. Той никога не е бил жив, реално. Чай, че това... То колко време му е реакцията, бе, брат? Yeah.
Брат, то Удир е най-бавния. Баба ми е по-бърза от него, 100%. И то пред него е след каве забавяме. Да е живе и здраве живота. Знам, а венката сега ще оверекстенне и ще убия. Сам. Не, тук е тотал щата. Тотал щата е това. Тази игра е тотал. Той е 600 баунти има. Доста забавно. Доста бездарен си. Ти имаше флаш мъждът. Аз ще имаше флаш мъждът. И аз ще изтроля спок. Все пак е яс. Аз мога пак да го повторя това. Той няма мана. Nice. Oh, chill, chill, chill. Play it slow. Fixable е тази игра, определено. Искам да си стакна с спортски айтъм колко си мога по-бързо. Това ме води с спортски айтъм. А не, изравни го току-що. Бая голд имам. Такна го. Найс, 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 найс. Сега пауър спайквам. Тежко аз. Чак. Аре за мога стона сега. Аз съм хилч в момента между другото. Ще праскаме адски много демидж. Ти реално сега правиш демидж от W-то, което е максното. От кометата, от скорча, от сапорски айтъм и от мандата с една магия. What the actual fuck. С point click магия. Дъстинг. Как го умеха това, бе, човек? Венката ли отиде да ги убие? Да, венката е съществувала, заята е била АФК. Типикал ситуейшн в ботлейн. Това е хипертрофична тренировка. Хипертрофия общо за тренираш. Мускулна хипертрофия се нарича, не хипертрофична. Мускулна хипертрофия. Това е най-оптималния, най-оптималната тренировка за изграждане на мускулна маса. Basically, това е нито... Това е средно между... Тренировка за сила и тренировка за издържливост. Това е средното, така ще го обясня, да ме разбереш. Както развиваш сила, така развиваш и двете общо взети. Като това да тренираш за мускулна хипертрофия, реп рейнджа е между 5 и 30 повторения може да тренираш, да се намериш в мускулна хипертрофия. Така че реп рейнджа може да варира. Може да е и по-нисък, може да е по-висок. Топа ми е 0.5, как ви се струва? Той е в ниския реп рейндж на хипертрофията, но все пак е за хипертрофия, въпреки че е дебелак. Въпреки че е дебелак, пак тренира за хипертрофия. I believe it's winnable, boys. Но дебелия вече отива за повече повторения. 6 станаха. Ой, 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 то умея. Тъкна в реално. Ама сега се усети късно. Много глупава игра, бетле. Много глупава игра. Топ нямаш. Мида е най-добрия между другото подбора ни. Ама и еди си нямаш топ. За хората сега. Да не го похвалиш. Ще ме пребия на дясно копче. Това ние нищо не мога да правим по въпроса. А не, можем да умрем. My bad. Можем да умрем, винаги не е късно. Той се засива в тях, аз викам да се пробвам да го спася, ама той се забива в тях просто. Unsavable. Не знам, тази игра ако беше Playable е мега фри. Си ресетнеш голда.
да ви тъпе тая, моля ви. Да видя плант между ръци. И перони. О! Бот опен, май. Йонката къде умея? Там да. Айде, ме тичам за Ким Кардашиан. Тук само контрол-вардове. Тежки контрол-вардове. Между другото, в момента сме адски силни. Говоря Жана плеерит. Не отбора ми, а... Жана плеерите. Те са зона ти, please do something. Аре, заяц, ти си. Та е най-убитото ADC, което съм имал наистина. Въпросът е не дали ще имам повече демедж от ADC-то, ми имаме с колко. Трябва да слава лардове, ние нямаме нито един дрейк. Е, то лард е много важен между другото, е тука. Те слагат е тука пинг. И ако го правят тука, слагат пинг и ги виждаме ако го правят. Целях доста повече, отколкото целях. Очаквах. Оцелях повече, отколкото целях, гайз. Това беше найс, я. Да. Рут. Ай, брат, ползвай си ето, бе. Майко. Аз как че е уинабом? Ей, тука бейтнахме релката, беше добре. I did it! Come here! Еле, да демедж. Найсу! Жан! Кан бон! Ам скейлинг! Even further beyond! What the shit? Oh! Йо, смехи, напукаха ли ме за петици? Ей, сега ще се спидваме, състава е брутално следващ айтъм. Едно от най-яките неща на жаната е, че може да ги бейтваш. Ей, сега особено като имаш флаш е много лесен бейта. Чай да не се издъна нещо сега. Бърда! Оооо! Леле, видяхте ли шилда? Попай тази, бе! End the game! Съп бип! Ей, добре, че Demonation цъкна да цъкам Жана, човек. Ей!
Брутална е жената, между другото, с този билд. Брутална, исках да го покажа и стана. Имаш супер много демидж, имаш супер много състене, имаш всичко. Пил, момент спит на раздаваш. Брутална е, човек, ти виж как скелнахме, ние буквално изведнъж скелваш. И това го даваш, то пада спайк на целия си отбор. Никой не онърваш, съдържана се, винаги онърваш себе си.